България е на четвърт финал срещу Австрия. Нямам търпение България да се впусне. Харесват ви тия серии, на мен много ми харесва също. Забавляваме се, се надяваме да се класираме днес за полуфинал срещу Гранда. Да видим Австрия. Австрия излязоха от група с Холандия, Украина и Унгария. Като Украина също се класираха като добър трети отбор. Равен брой точки, голвата разлика тук се оказа влияние. След това Австрия победи Уелс на Гарет Бейл, за да се изправи сега срещу България. Време е и за този двубой. Добър вечер, уважаеми зрители на стадион Санкт Петербург. Атмосферата е брилянтна за футбол. Австрия срещу България на четвърт финал. Капитана Баумгартлингер, капитана Владо Стоянов. Двамата изкарват своите 11 орки и очаква да чуем двата химна, и след което да се насочим право към страхотният матч, който двата отбора ще ни представят. Аплодисменти, аплодисменти за нашите момчета. Няма такава гордост да слушаме химна на националният ни отбор на четвърт финал на европейско. Да чуем и този на Австрия. Прекрасна, прекрасна атмосфера тук на стадиона в Санкт Петербург. Вижте, двете 11-орки се поздравяват. Да видим как ще протече този двобой. Настръхнали сме всички. Не знам. Как се чувствате вие? България на четвърт финал. Кой би предположил, че такова развитие може да бъде факт? Българският национален отбор по футбол да играе на такова високо ниво сред такива големи европейски сили, да се съревноваваме, да сме 8-те най-добри в Европа. Каквото стане в този двубой, ще знаем, че сме сред 8-те най-добри. Естествено, класата на Австрия е далеч по-голяма от тази на нашите футболисти, но пък ние сме опълченци. От край време, ако имаме желание, ако имаме борбеност, ако имаме някакъв футболен късмет, футболно щастие, можем да направим чудеса. Знаете какво е? Сега Тошко Неделев. Тошко Неделев към Георги Костадинов. Как ще протече тази атака? Георги Костадинов завръща се в титулярния състав. Ивелин Попов малко не разчете там действията си. Арнаутович, гигант, но доста скоростен такъв. Тошко Неделев пуска топката към Ивелин Попов, но Лазаро го блокира. Грешен пас обаче след това на Лазаро. Ивелин Попов сега отново ще има пространство. Това е шанса на българският отбор. Ивелин Попов какво ще направи? Удар на Ивелин Попов, 1-0. България повежда срещу Австрия. Фантастично. Ивелин Попов дава тласък на нашите. Не мога да се зарадвам, защото не се знае какво ще стане. Това е футбол, топката влиза. Ето, че влезе във вратата на австрийците. Знам, че в София и във всеки български град или селце всички са във възторг. Всички са избухнали. Гърмят се фойерверки, гърмят се пиратки. Бият се жени.
Бият се деца! От щастие, разбира се! Това е... източноевропейска традиция. Няма как без него! 17-та минута! Георги Костадинов открадва топката. Дали няма да реши всичко в този двобой? Не! Спънат беше, няма нарушение. Сега българите трябва да се концентрират до края на този двобой. Не трябва да допускат австрийците да центрират от тук, от там, защото... Отново автогол! Щеше си вкара този Бодуров! Как може Бодуров да е толкова некомпетентен? Иска да си вкара всеки матч автогол. Опасност след опасност сега предричам... Пред българската врата, австрийците няма да остават нещата тук така. Удар от вратата ще последва. Мартин Минчев, трябва да кажем някоя добра дума за това младо момче. Мартин Минчев, който вкара 4 гола в последните 2 матча и реално на практика той ни класира напред. Сега, оба, не трябва да позволяваме такива лесни пасове към крилата. Спас Делев към Кристиан Малинов. Много хубаво си разиграват нашите край тъч линията. Мартин Минчев към Спас Делев. Той пуска топката към Страхил Попов. Отново опасно за нашите. Страхил Попов към Спас Делев. Добре, добре сме очертали вратата на австрийците. Очертали сме наказателното поле. Марко Арнаутович, вижте къде трябва да се върне, за да помага в защита на своя тим. Добре ги пресираме. Абсолютно силно по време за българският отбор. Дано така да продължи и до края. Владеем инициативата, както се казва. Владеем и положението, и топката, и всичко владеем. Важното е да не се отпускаме. Сега сме окупирали вратата на червено-белите и чакаме удобен момент за атака. Сега обаче такава може да има към нашата врата. Няма да има, няма време. 1-0 за България на почивката. Австрия не показват големи и остри зъби. Напротив, нашите показват защо точно са на четвърт финал. Един удар, но пък какъв удар на Ивелин Попов. Само един точен удар и въобще един удар от цялото по време, но така ще е малко по-сух двобой от останалите, но пък знаем каква е цената. Полуфинал на Европейско първенство по футбол. Кой би предположил? Естествено да не говоря много, защото знаем какво може да се случи. Сега хубав пас към Ивелин Попов. Той връща с гръб, може би малко неволно. Засада има тук на Страхил Попов. Видяхме го. Чак от сателита на Илон Мъск се видя, че Страхил Попов е в положение на засада. От SpaceX получихме информация, че Страхил Попов с единия крак е в засада. Страхил Попов можеше тук да прекъсне подаването. И това се видя от самолет малко по-низко. Възможност да контратакуваме. Това е много опасно в момента. Мартин Минчев какво прави на крилото? Може би се е изнесъл, за да даде пространство на Ивелин Попов. Това също е тактически указания към нашите. Кристиан Малинов. Какво се опита Кристиан Малинов да направи? 72-а минута, все още няма промени. Трябва да променим нещо. Може би Тошко Неделев ще излезе, Николай Димитров да влезе. Ето че Чочев е на резервната скамейка. Чай да видим кой е във форма. Мартин Минчев ще излезе. Станислав Костов ще играем на контратак. Станислав Костов може да се ориентира в наказателното поле. А Николай Димитров влязъл като резерва. Вторил се и Станислав Костов. Нападение. Много пространство има Станислав Костов. Браво! Браво на Станислав Костов! Реши да запази топката, не да центрира на посоки. Ивелин Попов към Кристиан Малинов. Хубав пас към нападателите ни. Може би не е много логично да срещу тези гигантски защитници да опитваме високи подавания. Сега трябва някой да се справи там. Браво! Страхил Попов. Успяхме да преодолеем тази атака на австрийците, но пък загубихме лековато топката. 5 минути до края на редовните 90. До края ще видим само атаки от страна на австрийците. Глуха защита трябва да сме, но не чак толкова глуха. С едно ухо напред
Опасност! Изчистете топката! Не, Ивелине! Опасност! Трябва да задържим кожното кълбо. Сега грубо нарушение там. Това е за жълт картон. Дори аз, ако бях съдя, щях да му дам червен, защото естествено съм българин и искам България да продължи, но това е друга тема, няма значение. Божиков беше спънат. Трябва още 3-4 минутки да удържим този устрем на австрийците. Да се опитаме да създадем някое положение. Ако можем на контратака. Сега ето това е нашата възможност. Ивелин Попов към Станислав Костов. Дали ще е гол? Изстрел, какъв пропуск на Станислав Костов. Ако беше вкарал, това щеше да е край. Нямаше да тръпнем до края, но ето отново ще има драма в края. България обаче е на минути, наброени минути от класиране на полуфинал в Европейското първенство по футбол. За мъже! Колко минути? Чакаме да видим колко минути. Ще има продължение. Браво на Кристиан Малинов. 2 минути. Топката ще излезе. Защо Страхил Попов не скочи там? Една минута вече изтече. Последната атака ще е за домакините. Страхил Попов трябва да скочи там. Прави го. Това ще е края. България на полуфинал. България на полуфинал на Европейско първенство. С гол на Ивелин Попов в 16-та минута. Фантастичен двобой отново. Е, вече можем да се радваме. Радвайте се, българи. Ликувайте. Забавлявайте се, България. Е на полуфинал на Европейско първенство. Да видим сега дали България ще е срещу Белгия. Айде! Полша бие Белгия с 4-0! О, Украина бие Франция с 3-0! Какво е това европейско първенство? Не мога да повярвам. България срещу Полша. Ами имаме абсолютно реален шанс да отидем на финал. Ако беше Белгия, не знам какво ще тях да правим, а Полша. Ама пак Полша са били Белгия с 4-0. А другата половина, вижте, Испания, Холандия и Франция. Ние сме много лек, много. Браво! Браво, господине! България срещу Полша на полуфинал. Франция също отпада от Украина. Направо не мога повярвам, че България Полша са на полуфинали. Айде! Приказката продължава! Ще се видим утре, когато ще играем полуфинала. Айде!